Моравката принадлежи към породата свине, богата на месо и мазнини. Тя е кръстена на река Морава, чиято близо се отглежда най-често. В средата на 19 век започна вносът на английски породи свине в Сърбия и породата Бъркшир бързо се оказва подходяща порода за моравския регион. Моравката първоначално е създадена чрез безсистемно кръстосване на шумадинската свиня с бъркешки нерези. Освен бъркширските, във формирането на породата са участвали и мангулица и йоркшир. Бъркширските глигани и тяхното потомство са били кръстосвани с съществуващи местни породи. В резултат на тази работа, чрез кръстосване на получени различни комбинации. С течение на времето се установил един единствен черен тип, който е бил приет от хората. Той е бил по-плодовит, растял е по-бързо и е давал повече месо от домашното прасе от онова време. В самото начало моравката е била развъждана в долината на Морава, но след това територията на развъждането й се разширява в цяла Сърбия, като основна порода за дребни развъдчици. С течение на времето тя прониква в Косово и Македония, защото е подходяща за оскъдни условия за развъждане. Бавно моравката, чийто център за развъждане, а вероятно и създаването е районът около Свилайнац и цялото Поморавие, почти измества мангулица и се превръща в най-разпространената порода свине в Сърбия. Тази порода може да се счита за продукт на до някъде подобрени земеделски условия и повишено търсене на малко по-рано зреещо прасе. Тя е създадена до известна степен под влиянието на външния пазар, който е търсил прасе с повече месо и по-малко мазнини от мангулицата. А именно променените условия в най-плодородните части на Сърбия райони, където прасетата са били особено уговявани за износ към пазарите във Виена и Пеща, доведоха до по-интензивно селско-стопанско производство, повишени добиви от нивите и по този начин до търсене на по-рано зреещи породи свине. Кожата на това прасе е пигментирана, черно-сивкава и покрита с черни редки гладки четинки, които прилягат приятно по тялото. Прасенцата също се раждат с черни четинки. Главата е дълга и тясна с леко вдлъбнат профил. Ушите са полулопатковидни, често увиснали. Шията е дълга или средно дълга и тясна.
Тялото е средно дълго и тясно, гърбът е прав, крупата е увиснала, краката са ниски и тънки, но правилно сложени. С отглеждане на моравки преди години решава да се занимава и нашия съгражданин Милош Илиев. Това га реши така, да си седим дома. По одека тая идея? Не знам, бира, мисли, какво да работим, да си будем дома, 15 години по пътища натам навън. И айде това. Имаше много на телевизор за тия моравчи, това. Това има место, голема плац. И я реко, айде това. А иначе цел живот съм одрасъл, баща ми се чувал и дома. И прасули, затовени и такова. Бел почел млади да колем свине по-малко. И така се отлучи на това. И се реши за моравчи? И моравчи реши, айде имаше тамо и държавата субвенционише нещо имаше и за куповину, и за... Даваше и... Сега има си процедура, как се взима, какво се взима, дало по 30.000 от свиню, субвенция годишния на 2 дела. Как се стигне, как се не стигне, ама те... Има нещо и това по-малко. Сега поче малко и беле да взимам, да. Пошто некако това моравчите не... Мас не ги много взима. Бугарете ги взимай, пръщина взимай. И роловане, и онака. Какво е еду? При мен еду жито, ечмик, морузо неща поисври. Намали ги доста, затоа што доста прави сланина од морузото. Соју и сунцукрет узимам и тоа и мешам и тоа едно. И нормално не си рiju, тоа е 50-60 сантима и преријано узем и све. Корење, пужилје, глисте. Ти ги пушташ навънка? Све се пуштаме, да. Само ги избирам кај се праси, у боксове, неки ги не избирам кај уво време на ливалото тамо. И от тези дрвените барачи улезнал, праси се. Нещо по смачки, нещо по на газите, това мора. Али горе-доле. Онака нема много разправи, а кај се пуштене, нема толкова за чистење, нема за миење. Али има едне укочното, има си работа пак. Милош попитахме какво се случва като заколем една моравка и за какво все месото може да се използва. Од моравкото много овој чварци излази, тоа баш овој чварци од нju. Од бело пробал сам колку пута, не е иста сланината. Сланината ни е много мека и много, како да кажем, сипкава да е. И на овој чварци исто може спржа да се месо, значи да се стави, да се сваре косчинето, оноа, да се направи спржа убава, правимо шушенице, кобасице. Емисијата ни е за шушеницу. Кве шушенице од моравкото излази? Па излази убаве. Шушенице, месото прошарано, не е само мишич. Има по-малко, по милиметар 2 измеѓу нив има као мазно, малко мазнинка, али тоа сека се издиви месотите, кога тоа тако речи се не примечи и посочно месото. И не пушта воду, тоа сам исто приметил, пошто сам доста веќе заклал. Кај на туе шушениците ги усолиш од моравкото, у коритото може да има 50 грама крв, да речемо, и вода. А од белото кога усолиш и кај го ставиш да отстои, у коритото на дно мора да има 200 грама вода и крв. Тоа сам баш многу пута упорежувал и гледал дека оне не пушти утекоа. Иначе исто може да се направи во и кобасице, мислим. Во и кобасице излазе, нема какво. Ако кажу кобасице, мора да е мешано месо, не мора уопште, значи може само свинско месо, многу кобасице може се направи. Само треба малку и се уложи работа и малку зачини тоа, да се знае какво се тура и колко се тура. Да га има, да не е прекарано. Кажи ми, правиш ли си шушеница, имаш ли пушницу? Пушницу trenutno nemam. Imao голему пушницу за 4-5 свиње и ју запали,
да си мотува с ватрогасите и оде суринуѓу. Че правим сад понов живот и за јама направо. Иначе правим све, и кобасице, и сушенице, и спржви, чварци, све. Илиев казва, че търсенето на продуктите тръгва след Коледа. Садок су постите нема у тоа време, али сад по Божич, од ново годину, ќе почне. Има. Например, не могу се жалим, што направимо, това све си продадемо. Одомата веќе. Колко тренутно имаш от животни? Па сад тренутно имам 16 свиње, 3-14 свињи ве прави, имao доста ги понамали, старе свиње намалявам, обнавljam. Имao и 10 беле, тоа све 100 товљаници. Но беше полно до преди 20 дана, месец дана беше полно тоа. Не може им надвиемо сраму. И те така, сега су помалко. Ви дојде едно овчицу, рече ти е, што ми е најинтересно, рече ти е подарак. Ајде, какъв подарак, објасни на нашите гледалци. Па тоа ми подарише ујче ми унем из Београд за роѓендан. И ајде да ја чувам, има тука место, има паша, има све. И ја реко, нема ја колем, ајде ќе ја чувам. И она е са негде у март месец, ќе ја може да буде мајќа, живот и здраве. Остави ја, али има место, има, јас ја пуштим, јас ја подселам, па се малку ја дотурим од брашно текло. Иначе, али би убава таа е убава раса, Илде Франс, некако ми убаво изгледа, ко нацртана као да е. Интересно ли беше од точка да се шетам тамо покрај њу, кај жал ми да ја заколjem. Па и жал ми да ти кажем, одека знам. Оно ка мора ти заколеш, али на мене моѓу да ја не колемо и нема саклање. Важен фактор във фермата са и кучетата. Има убава кучетата, тия два шафоринца су из Војводина ги докара, а женка е туа од Крсто из Грапу, а вучека Тони из Корман, из Алексија зове. А тие малите ни су дошљаци, ама и ни привртам. Жал ми за ни. Дојдоше на врата и тражи парче од прасети они. Милош има и собствена рецепта за подготвяне на царибродската шушеница од неговите моравки. Та најубаво е ласкарето од кичмото тоа. И исто од бутат, за бифтеците нема да говорим. Али ми се убави онака, не мора шушеница бифтекат. Само се малку нагрее да буде поцрвени и тепаш. А кажи ми, кој ти прави шушеницу, која ти е процедурата? Процедурата е, значи, кога се све изпанглуе месото, реже се на... Са зависи од пушниците, ја ги правим, например, као правоволници, 4 на 4 сантима, дојде по 20-25, па ги качим на куќе, иначе има и па едни ги каче на... као на лед на мотките, која па ги се чуна полате. Све се тоа направи, гледаш да су отприлike исте, да би могло да се убаво издими месото и да се исто, за исто време издими. Соли се, 2-3 дана се преврча да се убаво соли. Качиш у пушницу и само треба да дежураш, некоме да ги вземеш па да литне. И сега накрај ќе те питам то што у предишниот епизоду пита Стамбола Гештамова, кој пообича шушеницото, мужете или жените? Ја мислим женете. И ја мислим. Чак сам и сигурен.
И така, без хубаво прасе и още по-добра свиња, хубава царибродска шушеница няма. А породата моравки е една од които стават и најхубавите шушеници.